Здравейте и добре дошли! Днес ще се потопим в дълбокия космос и ще разгледаме някои от най-невероятните и мистериозни явления, които нашата Вселена може да предложи. Останете с нас, за да научите повече. 1. Галактики, градове от звезди. Галактиките са огромни структури, съставени от милиарди звезди, планети, газ и прах, обединени от гравитацията. Нашата галактика, Млечният път, съдържа над 100 милиарда звезди. Всяка галактика е уникална, със своите форми и размери, и често съдържа чудесата на дълбокия космос, като неутронни звезди и черни дупки. 2. Свръхнови, космическите експлозии. Свръхновите са гигантски експлозии, които се случват в края на живота на масивни звезди. Тези експлозии са толкова ярки, че могат да засенчат цяла галактика за кратък период от време. Свръхновите не само създават нови елементи, но и играят ключова роля в разпространението на тези елементи в космоса. 3. Черни дупки, поглъщащите чудовища. Черните дупки са области в космоса, където гравитацията е толкова силна, че нищо, дори светлината, не може да избяга. Те се формират след свръхнова, когато ядрото на звездата колапсира. Черните дупки могат да бъдат с различни размери. От малки, наречени звездни черни дупки, до супермасивни, които се намират в центъра на повечето галактики. 4. Пулсари и неутронни звезди. Космическите емаяци. Пулсарите са бързо въртящи се неутронни звезди, които излъчват радиовълни. Те са изключително плътни и компактни, с маса, равна на Слънцето, но концентрирана в сфера с диаметър от само около 20 км. Пулсарите се въртят със скорост от няколко десетки до хиляди обороти в секунда, като излъчват мощни импулси от електромагнитна радиация. 5. Квазарите. Най-ярките обекти във Вселената. Квазарите са най-ярките и енергийни обекти в известната Вселена. Те се намират в центъра на някои галактики и са захранвани от супермасивни черни дупки, които поглъщат околния материал. Този процес създава акреционни дискове, които излъчват огромни количества радиация, правейки квазарите видими на милиарди светлинни години разстояние. 6. Тъмната материя и тъмната енергия. Невидимите сили на Вселената. Тъмната материя и тъмната енергия съставляват около 95% от масата на Вселената, но тяхната природа остава една от най-големите загадки в съвременната астрономия. Тъмната материя не излъчва, не поглъща и не отразява светлина, но се усеща чрез гравитационното си въздействие върху видимата материя. Тъмната енергия, от друга страна, се предполага, че е отговорна за ускореното разширяване на Вселената. Дълбокият космос е изпълнен с тайни и мистерии, които тепърва предстои да бъдат разкрити. От свръхновите до тъмната материя, всяко откритие ни приближава една стъпка поблизо до разбирането на Вселената. Ако ви е било интересно, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да харесате видеото. Споделете с приятели и оставете коментар с вашите въпроси и мисли. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път.